Здравейте и от мен. Дано да е много хубав денят ви. Ще започна с нещо вкусно, защото се пренасяме в компанията на кулинарния блогър Адриана Гюзелева и писателя Светлозар Желев. Двамата заедно с още 21 души издадоха сборника «Храната – начин на употреба» или «Гурмеза напреднали». Какви истории се крият между страниците на това кулинарно пътешествие, ще разберем сега от Цвети Петрунова. Добро утро! В дясно от мен вече е Светло Желев, авторът на «Храната – начин за употреба» или «Гурмеза напреднали» и не само. А в ляво от мен е Ади Гюзелева. Здравейте! В ръцете си, вече споменах заглавието, държа едно истински кулинарно богатство, което събира в себе си истории за улични сергии с храна, верен спътник на всеки, който иска да впечатли мама, тате, котето, кучето с изтънчен вкус за храна, но стига съм пресолявала с излишни анализи от моя страна, нека се обърна към автора. Светло, кога реши да се обединиш с още 21 напреднали кулинари като Ади Гюзелева и да създадете тази прекрасна книга с любов за храната? Това започна още когато преди година направих ето тази книга «Забавното живеене на сладата от живота». Преди години създадох такова движение и всъщност Ади пък е част и от нея. От друга страна, много хора смятат храната за просто необходимост или задължение, нещо, което трябва всеки ден да поемаме някакво количество от нея. А всъщност храната ни прави такива, каквито сме. Храната е нещо, което ни обединява. Това е изключително важен социален фактор и част от културата ни. И всъщност човешката цивилизация до голяма степен се изгражда в отношението към храната. А кое е качеството, което притежава тази книга? Най-важното качество? Аз смятам, че може би най-важното е личното, искреното, честното, преживяването, което всеки един от авторите в тази книга има. Един от авторите е Ади Гюзелева. Ето тук го има, даже твоето име на корицата. Ади, покрай работа на баща ти, големият оперен певец, бас Никола Гюзелев, ти си пътувала още от малка. В книгата описваш, че си пътувала още в корема на майка си. Къде ли не? Кои са ястията и местата, с които свързваш своето детство, своите спомени? То при мен е някакъв наистина микс международен. Това са емоции явно някъде в ДНК-то закодирани. Храната за мен е наистина световна. Тоест, слава Богу, може би заради пътуванията и заради това, че са ми давали да хапвам от всичко, наистина няма нещо, което да не ям, или може би нещата, които още не съм опитвала. Италия със сигурност ми е в сърцето и в кръвта. Това ми е и силата някакси, когато готвя. Би ли препоръчала нещо, което е подходящо, но да не е типичното сладко? Ти се подготвила, я кажи точно какво. Пак да кажем, че точно неделно, леко махмурлийско може да е. Вместо класиката, която си е тук любима на почти всеки един човек, шкембе чорба или пържени филийки, както казваш ти сладко, съм приготвила с помощта на колегите тук в това хубаво място в Бояна един сандвич с пуркета. Пуркетата си е класическо италиански деликатес. Приготвила съм карамелизиран лук и ще сложи малко лют зехтин. Ще намажа за изтрезняване. За изтрезняване с една хубава студена бира. Светлио, мисля, че ще ме подкрепиш тук. Но в крайна сметка това е гурмеза напреднали. Може би тук може да включим просеко, защото дори в сутрините за италианците просекото е изключително важно нещо и прекрасно начало на деня. Ти вече си нарязала хлебчетата? Аз съм си нарязала хлебчетата. Ще сложа малко, да, зехтинчето първо, както казах. Люто. Сложа малко от карамелизирания лук, който пък придава една много специфична сладост. Месото си е мазно, хрупкаво, солено, има си билки вътре. Изобщо мисля, че е наистина перфектен старт на една неделя, която после да продължи с други вкусни чудеса. Натруша леко месцето, за да не е цяло парче. Куркетата е част от кочена повера.
или кухнята на бедните. Защото най-добрите части от животното са били за богатите, филето и всички други неща. И разбира се, за бедните са оставали по-мазните и по-не толкова любими на богатите меса. И поркетата по някакъв начин наистина се превръща в един от символите на Италия. Поркета може да ядете от Нью-Йорк до Токио, защото това наистина е символ на италианските кухни. Слагаме малко от руколата. И ето го тук. Прекрасно. Неделния изтрезвител. Да, абсолютно. Ние вече сме с просеко в ръка. След малко ще се насладим и на сандвича. Благодаря ви много. На здраве и към студиото.